така с песните на мъжката фолклорна група от Дорково и след благословията на попа, край Црънча започна ритуалното зарязване на лозята. Тази година обаче, освен за да спазят традицията, хората от селото и местна винарска изба си поставиха и благотворителна цел – да се съберат средства за ремонта на покрива на църквата Свето Благовещение в Црънча. Храмът е построен 1806 година, но е вкопан в земята, че някоя бея така е разпореждал, като мине, да не я вижда. И от тогава правили сме ремонти преди години, но тъй като е в земята, така малко се опушва. Но сега събираме средства, за да се направи един по-основен ремонт, за да може да функционира църквата. Решили сме всичкото вино, което се продаде като консумация, да дарим средствата на църквата. Събитието събра хора от различни населени места. Сред гостите бе и Петя, която идва от София. Какво най-много ви привлича този празник? Ами първо, че обичаме вино и че лозито е нещо, което е така за България, но прославя България навсякъде, защото имаме хубаво грозде, различно, по нищо не отстъпващо на италианско, испанско и френско. Аз съм голям почитател на виното и не мога да кажа, че по-хубаво вино съм пил от българското. Просто е много хубаво. Ритуала по зарязването бе извършен в лозята на семейството на Даниел. Те отглеждат над 90 декара с грозде край Црънча. Не е ли много трудоемко и не толкова рентабилно това, което правите? Ами трудоемко е, но благодарение на новите технологии нещата се улесняват, по-лесно се случват и по-бързо и по-качествено. Те влизат ли в това зарязване новите технологии? Да, точно така, влизат. Ами имаме електрически ножици за рязане на лози. Ръчният труд е намален? Да, много повече. А какъв е добива от този масив? Ами так, тъй като ние ги отглеждаме биологично, ни гоним огромни добиви, но средно от 500 до 700 кг максимум гледаме да я добива. От декар? Да, от декар. А след края на ритуалите дойде ред на празнуването и разбира се на благотворителната продажба на вино, както и на големия празник в центъра на селото.